Диригент на концерта ще бъде маестро Владимир Бошнаков. Почитателите на класическата музика ще се насладят на любимите канцонети «Санта Лучия» и «О соле мио», на «Здравица от Травиата», «Ария на Силла» от «Царицата на Чардаша» и «Ария на Калъв» от «Турандот». На концерта почитателите на Руслан Майнов ще го чуят и видят в амплуато на завладяващ изпълнител на оперетни и оперни арии. Той притежава изключителен теноров глас, който в комбинация с артистичният му талант е обещание за великолепно преживяване. Популярният актьор ще излезе на русенска сцена заедно с младата и утвърдена оперна изпълнителка Русалина Мучукова. Билети се продават на касата в операта, а проявата ще започне в 19 часа.